какво заради София, да я кажи? Сан Франциско. Уникално Сан Франциско. Не, заради София, нали? Никой не се опитва, ама заради София. Няма какво друго. Се отразяват някакви неща. Нормалните коли не е задължително. Що да спортните коли на по същия начин, защо за Европа можем да имаме... Искам да я правя червена. Направи фолио, човек. Ама като виде, когато го изслуша, века, но това е на секс. Що ви правя? Не иска да е пик. Той му сним си. Каза, че някъде те... Къде? Фейсбук бях качили един пост и написах, къде има как да снимам, аз се занимавам с фотография. Не съм и прочел. Аз много рядко във Фейсбук влизам. В смисъл не съм много написан с тия неща. Ето това ми е страницата за автомобили. Снимам с фотоапарат. Кар. Не знам как мисля, че сантиметри, да, колко съм ти, като гледам камъните си това ниво. Колко да? Разбрах, че във Враца направо... Той има една друга хонда, червена. Това е сигурно си видял с пернишката номера, да. Фаровец. Стикай, приятно. Виж как се ска турбината. Батуше.
такова. Защото съм си харесал нов Ферари.